Здравейте, хора! Радвам се, че все още сте тук, въпреки че вече наближава края на конференцията. Човекът до мен се казва Пейо Попов и също както повечето лектори на конференцията се занимава с IT. Той обаче не е програмист, а е юрист и сега ще ни говори за правните и другите съображения, които идват когато решим да използваме open source код в комерциални проекти. Благодаря много. Здравейте. Здравейте. Това е най-некадърното използване на заглавие в момента. Затова искам да ви кажа всъщност, което се опитам да ви разкажа днес. Нещо се случва. Нещо, което не става обикновено често. Значи, това са събитията, които са променили пътя на няколко значими open source проекти, които са последните 6 месеца. Първо почнаха Elastic, после DGraph, New, Redis, Mongo, Red Hat се купуваха, Hadoop консултанти се сляха. И това са неща, които се случват последно време. И ако сте в бизнеса, с който по някакъв начин зависи на open source, създава, ползва или по какъвто и да е друг начин, това е тенденция, която има основание поне да ви замисли. И тъй като аз това, което работя, сме точно в този тип бизнес, се зачурихме какво се случва и как това трябва да се отрази на нашите вътрешни политики и какво трябва да правим, какво се случва. Затова първо ще кажа къде работя. Аз работя в Ontotex, какво се занимава Ontotex, следователска дейност, имаме огромно research звено, което се занимава с границите на възможното. От тях ги продуктизира, създава продукти, с които правим решения и тези решения ги поддържаме. Ако го минем през перспективата на бизнеса, откъде ни идват парите, идват ни от грантови за научни изследвания, от продажба на лицензии, след това разработка на решения с тези неща и договори за дългосрочна поддръжка. Така, всичко това става с много open source компоненти, така че всяка промяна в тези open source компоненти, всичко какво се случва с тях, ни е изключително важно, защото това е удри в същината на нашата дейност. За да съм по-конкретен, как ги ползваме тези open source, как работим с отворения код. Първо, най-вече ние сме основен разработчик на два основни продукта, които са Gate и RDF4J, който се занимава с текст анализ, знае какво е Gate. След това ще има лекция на Кати, която е супер такъв ползвател на Gate. RDF4J е интерфейс за граф бази данни, което води до това, че голяма част от хората, които работят в Ontotex, са контрибютори към тези проекти. Също така имаме хора, които сме ги наели и им плащаме като единственото нещо, което те правят е да разработват open source продукти. Защо го правим това нещо? Разбира се, не от, само от добрината на нашите сърца. Имаме абсолютно здрав търговски интерес зад това, защото всичките продукти, всички решения се базират, изграждат и използват open source компоненти. Затова, просто казано, за нас се грижи какво става с тази екосистема, на която ние зависим и на която ние стъпваме, за да съществуваме. Така, и имаме простичък извод, който искам да ви дам към този момент, че когато вие допринасяте, когато създавате open source проекти, когато добавяте към тях, когато ги поддържате. Това е така много добра карма. И това от годините, които са минали. Се оказва, че когато си дал, то ти се връща. И дали е съвсем простичко, когато някой търси някой, който го да консултира с определен продукт или някой, който нещо, някой му е свършил работа в open source, той се връща при вас. И ако проследим една част от търговските ни проекти, защо са се случили, защо ние сме успели да привлечем много добри клиенти, мога ги проследим обратно към защото някой да е свършил някъде работа за нещо, което е било с отворен код. Но днеска ще ми е другаде акцента. Днеска акцента ми е какви са ни съображенията, за какво мислим, какви фактори преценяваме, когато решаваме дали да използваме компонент за отворен код, с отворен код. И перспективата, която искам да ползвам, това е всъщност перспективата на риск, на риск менеджмента. Другото име на риска всъщност е отговорността, която носим за нещата, които ни се случват. И това, което виждате, е най-простичката таблица, която от всеки, който занимава с project management, съобразява колко е вероятно и колко страшно ще стане, ако се реализира някакъв риск.
И когато мислим за използването на някакъв продукт или за поддръжката му, аз намирам, че риска е такъв удобна перспектива, през която може да се правят тези преценки. Но риска може да звучи, той не е привлекателно, то не е секси по никакъв начин. Другото име на риска е отговорността. Кой носи отговорността, за да се случи нещо, за нещо да работи, нещо да функционира правилно. Така че риск и отговорност в голяма степен са взаимозаменими понятия. И рисковете съм ги разделил на основно два типа. Първият тип, за който искам да говоря, това са правни рискове. Т.е. това са рискове, които най-често се свързват с това, защото когато използваме нещо, което не е наше, ние бива много добре да осъзнаваме защо имаме право да го правим и какви последствия може да има от това. Т.е. това е да може да направим правилната преценка дали създателя на този софтуер ни е дал право да го ползваме по начина, по който го ползваме. И много опростено казано, ако се реализират тези рискове, това, което считаме, че ние е наше или може да контролираме по-точно казано, може да се окаже, че не е наше. Не само, че не е наше, може да се окаже, че е на много други хора. После се окаже, че не само не е наше, но на други хора, ми че ние трябва да го преправим, ако сме поели такова задължение, и да платим, ако сме нарушили договор или по някакъв начин този, който са правата е претърпял вреда. Това са такива последствия, които имат много сериозни евентуални степен на въздействие, но не винаги, т.е. има сравнително ниска вероятност. За щастие, когато има мислищи хора, нали, те е малко трудно да направят този тип грешки, но обещавам ви, че ако само този, който не е опитвал да преценява какви са лицензионните условия на някакъв пакет, само той не е сгрешил. И ако трябва да го сложим, да го мерим с риск, може му сложим процент, може му сложим 2% вероятност, някой нещо го обърка. Но когато има един сравнително сложен solution, зависи от 50 външни open source компонента, математиката е сравнително безпощадна, че грешка ще се допусне. И грешките допускат супер лесно, защото много от проектите, с които работим, те имат първо неясни лицензионни условия, липсващи лицензионни условия, имаме спокойно заблуждаващи лицензионни условия, каквито са, ще ви дам примери, имаме двойно лицензиране. И ако човек, който иска да види отговора, който че може да ползва този софтуер, лесно може да се заблуди или лесно може да се обърка, ако проверява въобще, което е, нали, първа предпоставка, да съобразиш, че трябва да погледнеш, а не просто да си намериш нещо, да ти хареса и да си го ползваш. Така че дори и ниската вероятност за настъпване на някоя лицензионна грешка може да е много сериозни последствия да има. Нещо, което съм опитал да знам като много прост въпрос, какво става, ако се реализира този риск? Ако вие успеете да нарушите, примерно, много неприятна клауза сега на Mongo на новия лиценз, който е Server Side License, и успеете да го настъпите това нещо. Някой не си е прочел, че Mongo си сменят лиценза и продължава да използва Mongo по начина, по който си го е използвал този начин. Ами се оказва, че това, което той е направил, нали, трябва да го публикува, трябва да го сподели с всички. Съответно, ако някой е решил да има договор с доставчик, че няма да нарушава външни лицензи, той си е нарушил тези клаузи. Ако са претърпени вреди, ще има да плаща. Тоест, може да има доста сериозни последици. Но обикновено нарушаването на лиценза и настъпването на тези последици не е толкова лесно. Но има най-ключова преценка, която се прави обикновено, тя е дали има какво да ви вземат. Тоест, когато вие сте нарушили нечий лиценз, въпросът се задава дали те имат вреди, които могат да съберат от вас. И ако вие имате нещастието да сте успешни и да сте направили такива грешни избори, или пък съзнателно или несъзнателно, дали е грешка, дали е съзнателно нарушение на някой лиценз, обикновено вашият успех е подложен на много сериозна заплаха. Някой има какво да ви вземе и вие сте вече в негова, общото в негова милост, което е не добра позиция. Така че аз бих се притеснявал за това чак когато съм успешен, но ако от друга страна не сте успешен и сте откраднали нещо, ми то ви сте просто никъде неотачник, общо взето. Така че това не е най-забавното нещо. И
какво даваме ние, нали, като създаваме прости правила, какво може да се прави, нали, като първото нещо е да се гледа лиценза на този софтуер, който ползваш, и ние ги слагаме в три групи. Като видиш Apache, като видиш BSD, взимай го. Като ползваш LGPL, Eclipse или нещо, което има non-commercial или non-derivative клауза в него, айде да внимаваш малко повече, т.е. нека да го обсъдим. И ако може да избягвате Affero, GPL или всичко, което е с Commons Clause. Commons Clause съм набрал специално, ще ви говоря малко повече за нея. Но ние трябва да дадем на нашите най-вече solution архитекти някакво просто право да ги слагат нещата в три кофи и да мислят оттам. Тоест някои неща спокойно ги ползват, други обмислят и трети, наистина GPL имали сме няколко пъти, където сме го били изключително много внимателни как вкарваме такъв софтуер в каквото и да правим. Защо? Записал съм ви някои от групите въпроси, които ни се налага да обсъждаме. Те са такива въпроси, че всеки от сам по себе си може да е предмет на книга. И са тук само да ви послужат за пример колко сложно могат да станат нещата, но това не искам да ми е основният акцент днес. Имахме съвсем такъв случайен, т.е. скорошен случай, когато един от нашите девелопери беше вкарал една GPO библиотека в един UX. И човек си я беше намерил, защото някакво нещо, което е на D3.js, прави някаква готина визуализация. Ние имаме задължение към клиента, за който разработваме solution-а, да правим инвентаризация. По едно време се усещахме, че това сме го дали и направили. И не беше депойнато всъщност, не беше съвсем настъпено. Та се наложи да преписваме нещо много бързо и се оказа, че тя не е особена библиотека, тя е 40 реда. От 40 реда, която произвежда собствена визуализация, беше такъв нетривиална математика вътре. Та се позъбиха момчетата, но беше такъв много добър урок, защото също тези хора беше им първата работа след това да дойдат на един друг solution, да си листнат депенденците и гледаме заедно. Та всъщност част от този разговор са такива грешки и такива мутики, които сме ги настъпили ние. Когато този не е намерил проблеми, този, който не е гледал. И колкото по-сложно става, колкото повече хора зависят, толкова по-лесно стават тия рискове за настъпване. Това са по отношение на правните рискове. Повечето другите са така наречените бизнес рискове, които са общо взето свързани с някаква вероятност за непредвидени разходи и ресурси. То обикновено са или пари, или време. Защо? Защото те най-често се реализират, когато сме взели някое решение, за което нямаме обновление, нямаме пачове security, нямаме апдейти и апгрейди, нямаме хора, които имат умения да го ползват това нещо, т.е. ние трябва да платим по-висока цена. И това е много лесен пример, е Cobol или Fortran, което е писано преди много време от някой, или нямаме тулин, кой да го прави това нещо лесно за използване, така че ние трябва да си платим с време допълнителни сили, да може да му вземем стойността. Друго нещо, което е свързано с бизнес риск, това е когато мога да преговаряш, нали, на пазарен принцип. Когато не мога да преговаряш на пазарен принцип, е нещо, което е vendor locking. Примерно, това е случая с New отскоро. Те си смениха също основна клауза в лиценза и казаха, че за услуги свързани с New, вие ще ходите само при New. И ти, ако си бил такъв човек, който си взел лиценз и имаш нужда от сервис, ти вече имаш само един доставчик, все едно не мога да правиш търг за Coca-Cola. Имаш само едно място, откъдето може да си купиш. И което е свързано също с основния бизнес риск е, ако бизнес модела на доставчикът и на този софтуер нещо не върви, ако той не го е измислил. Защото вие сте си изградили някакво решение въз основа на този компонент и ако в основата на вашия продукт или каквото и да е, нещо не върви, то става едно постепенно загниване и разваляне на западане на качеството на вашия продукт. И затова основният въпрос, който е при бизнес риск, е дали сте направили добре сметката, дали сте преценили всички рискове, дали сте ги калкулирали добре и дали някой друг може да ви плати, за да ги покрият тези. Защото тук, ако не си познаваме рисковете, то общо взето е като да играем на зарове, обаче като не знаем колко страни е зара. Ако някой каже, примерно, ще ти върна двойно, ако се падне от 1 до 4, пък после се окаже, че зара е с 12 страни, и може да си направим просто много грешно сметката. Рисковете трябва първо да си ги опознаем, да си ги оценим и да си ги вкараме в цената.
Какъв начин се асесват бизнес рисковете? Беше лесно с правните рискове, които са най-често свързани с лицензите. С бизнес рисковете е много по-трудно да се асесне, защото те са доста по-комплексни, отново не дойде от много места. И разбира се, нещо от тях зависи от нас. Но един от лесните начини да асеснем бизнес рисковете е да разберем кой е зад проекта, защо този проект съществува, кой работи с него. И тази таблица, която ви предлагам, има следната логика. Значи, зависимост кой може да бъде проект. Имаме три основни вида хора, които са мода индивид или група, т.е. това са някакви хора, които са събрали по някакъв повод. Мода да имаме някаква организация с нестопанска цел, която това и е задачата, това и е мисията. Или имаме компания, която е създадена и функционира единствено за печалба. От различните примери, индивид, най-често това е личната нужда, личните мотивации, които движат индивидите, да си свършат някаква работа на себе си или да направят нещо интересно. Това е с силно мотивирани личности, които са всъщност най-прекрасно нещо на open source. И имаме добри примери за тях, които само първите две с своите действия са променили света, който го познаваме. А и всъщност това за начало е най-лесният начин да се почне. Някой свърши някаква работа, някой пуска някакъв код, някой друг решава нещо да си работи. И всъщност огромна част от софтуера е чудесен, но имаме съображения, които са отново свързани с, отново свързани с бизнес рисковете, защо това нещо, което те са направили, може да е устойчиво във времето. Имаме отново преследващия анализ на компонентите преди Solution, който беше доста старичко нещо, което сме пуснали примерно 2015 година. Ние му листваме компонентите и след един от компонентите намираме някаква библиотека, която първо пише 2009 година. И нали вече ние сме 10 години по-късно, тя няма нова версия, тази библиотека. И второ е писано от някакъв човек, който се казваше такъв знаково, кълбоя, еди кой си. И някой си свършил някаква работа, 10 години по-късно това работи и никой не го знае това парче код дали се поддържа. И което, нали, води до риска да се изчупи и ние да сме в пожарен режим. Нищо повече. Изкарчим повече време и някакви хора ще се стоят до по-късно. Пък на нас никой няма да ни плати, което ще е такъв неприятна ситуация. Втората група са всъщност най-интересните субекти, които се грижат за съществуването на open source продуктите. Това обикновено, когато някой индивиди или група индивиди осъзнае, че поддържането на този компонент минава отвъд тях самите, че то трябва да поеме свой собствен живот, те могат да си го отделят или да го дадат някой да се грижи за него. И това са така наречените тия stewardship организации, които всички ние ги познаваме. Това са Apache, които са гиганта в областта. Eclipse и Software Freedom Conservancy са също такива организации, които осигуряват всъщност инфраструктурата, осигуряват цялата инфраструктура, осигуряват най-вече култура на комуникация и осигуряват тази непреходност на, т.е. независимост на проекта от хората, които го вършат. И също така практически погледнато спасяват нуждата този, който е водещия девелопер, се превръща в менеджер, координатор или такъв човек, който не се пише, занимава директно с код. Така че това са изключително полезни организации, които всички знаем какъв е приносът на Apache Foundation. Така че ние имаме нужда от повече организации като тях. Третия тип организация, която може да стои зад open source проект, това са си компании. Те са си създадени с една единствена мисия, те е да генерират печалба. Такива компании има много, аз съм ви листнал популярни компоненти, които мисля, че всички сме се сблъсквали с тях по един или друг начин. Но с тях най-важното нещо, което е жизнеспособния бизнес модел. И всъщност в това, което искаме да се фокусираме, точно върху този слой. Фактори, които влияят на този слой от играчи на open source пазара, които всъщност всички ние ползваме и разчитаме. Защото примерите, които съм ви подбрал, всичките с много силен инфраструктурен елемент. Значи, това са никой не може обикновено без база данни.
те са с общо предназначение. Може да си ги ползвате наистина за безкрайно много неща. Те се подменят трудно. Ви може да си напишете каквото и да е приложение, но не може да си напишете често база данни сами. И като сте взели това решение, трудно може да го смените. По тази причина всичко, което зависи на този тип продукти, които са в ляво, е много важно, защото ние трябва да следим какво се случва, защото това не е част от инфраструктурата на компонентите, които правят възможно случването на всякакви интересни неща отгоре. И това, което се случва в момента, че точно бизнеса на този тип компании е под натиск да се променя. И това не е хубаво, защото върху тях всички разчитаме на тях, не само компанията, за която работя. Сигурен съм, че всички сте правили нещо с тях. И те са подставени пред една дилема, която въобще не е приятна към момента. Дали да продължат да бъдат отворени или да бъдат печеливши. Което е избор, който на мене ми се иска да нямаме. Защото всички се ползваме от благото да имаме достъп до кода, може да си играем, да си правим каквото си искаме с него. Но ако те не могат да съществуват, ако те не са жизнеспособни, никой не е избрал да бъде отворен на всяка цена. Обикновено отвореността е първото нещо, което жертват. И с това жертват и интересите на цялата общност, хора, които разчитат и градат на тях. Което е неприятно. Имаме много ясен случай от Redis. Те бяха най-свирепи в това отношение, защото се оказа, че Redis е взела пари от инвиситите, които са доста такива хора, които не губят пари. Те правят всичко, но да не загубят пари, което си е работа на виситата. И те не са лоши заради това. Но по едно време Redis твърдат, че ги канибализират с помощта на своите инвеститори. И затова казват, и ние всъщност почваме да се затваряме. И почват да взимат от такъв, да си затварят Enterprise компонентите, почват да ограничават кой може да предоставя услуги с тези компоненти и работата почва вече още да не прилича на open source. Имаха тая дилема дали са отворени печеливши. Redis взеха своя избор. Лошото е, че не са сами. И за това нещо има, според това, което те казват и според всички тези хора, които си промениха моделите в последно време, е много ясна причина. И са всъщност големите клауд компании. Те казват, че тези хора, които играят вече на пазара толкова години, пълзят толкова нагоре по value chain-а, че отдавна са надрасли това да са доставчик на хардуер, мрежова и open source инфраструктура или всякакви интеграционни. И те вече почват да отиват да стават доставчици на софтуера, т.е. променя се самия модел на разпространение на софтуера. За да добия този софтуер, който ми трябва, аз не ходя си го свалям, а предпочитан модел става да ходя си го инсталирам. И затова това така наречения софтуер е облак, който същия е познат облак, но е просто следващото ниво на леснота и на автоматизация, почва да се превръща развитието на тези услуги, почва да се превръща в заплаха за бизнес модела на такива на този тип компании, които лиснах. И тези неща, за които искам да обърна внимание, начинът по който искам да го дефинирам, това е първо софтуер с общо предназначение. База данни са такъв софтуер. Достъпен е за сервис. Какво значи е за сервис? Някъде го има по конзолите на тези клауд доставчици, някой може да си го нацъка с мишка или да си го напише с 3 реда код и той да се случва там. Няма нужда да някой нещо да сваля, няма нужда да някой нещо да преговаря, да конфигурира или да прави каквото и да е. Този начин на дистрибуция всъщност променя пътя на парите. Тези пари, които трябва да осигурят жизнеспособността на тези компании и го променя от потребителя, този, който ползва благото на софтуера, преди които са отивали към този, който го разработва или поддържа софтуера, вече отиват към клауд доставчиците. И това просто се случва, както говорим, но този променен път на парите удря много сериозно бизнес модела. Защо? Защото всичко идва от облака вече. Това ти е единствен източник на всичко. Няма да сваляш, инсталираш, конфигурираш, каквото и да правиш там, бекъпваш. Всичко идва просто идва от едно място. И този доставчик не е този, който създава софтуера. Твоите пари не отиват в този, който създава софтуера. Другото нещо, което е
Нали, традиционно се говореше, че тая комодитизация на софтуера ще хване само най-общите случаи, не е най- и нали, истинските интересни решения няма да бъдат засегнати. Тоест, парите са от големите ми, отговорът е не. Ние имаме достатъчно големи компании като клиенти, всички solution архитекти, дори в огромни банки, които имат собствени вътрешни клауди, имат възможност да ползват и Amazon, нали, конкретната банка. Всичко какво могат, си го махат от своите вътрешни системи. Просто това е... Solution архитектите не искат да си го държат тези неща вътре в тях. Имат много огромен технически пуш. Защо? Защото моделът на разпространение и поддръжка на този тип софтуер, който е през клауда, е с предимство сам по себе си. И по тази причина има огромен натиск и огромен отлив от традиционните модели. А какъв е традиционният модел? Традиционният модел е, че инсталациите водят до приход. Нали, обикновено много моделите на open source компаниите са базирани на това, че да, ние даваме нещо безплатно, обаче го даваме на огромно количество хора, които ще предизвикат интерес, някой свърши някаква работа. Част от тази работа ще бъде търговска и те ще дойдат пак при нас за поддръжка, сервиси и каквото и да е. Нали, огромната фуния в самото начало, което води до приход в края, да не такава игра на числата. Но, когато install base-а ти се държи от някой друг, тези хора, които трябваше преди да си свалят софтуера, да ти го инсталират и си го пускат при тях със всичките трудности, за които биха имали от нужда от твоята помощ, ами този поток пари вече не идва при тебе. И не просто поток пари не идва от тебе, ти нямаш достъп до своята install база. Ти не знаеш кой ти ползва софтуера, което е за досегашни традиционни модели огромен проблем, защото си нямаш достъп до собствените клиенти. Това е важно, такъв ключово важно на всеки бизнес, да знаеш кои са ти клиентите и да можеш да си говориш по някакъв начин за тях. И от финансова гледна точка, това е такъв триумф на оперативните към капиталовите разходи. Тоест, нали, огромното предимство на клауда е, че когато го искаш, за колко го искаш, мога да е по-скъпо, отколкото нали, би ми излезло, ако аз си го пусна сам. Но от тези пари аз, които бих ги дал, той някой вече клиента ми ги е платил, така че за мен само просто разход, който аз си го включвам в цената. Проблема с липсата на инвестиции, които са предварителните инвестиции за лицензии, инфраструктура и така и така, чисто, други, чисто финансово това са инвестиции, които отиваха в разработчици на софтуера. И те са лишени. Лишени са от собственици клиенти, лишени са от възможност да инвестират и по едно време просто потоците пресъхват. Което е проблем. Защото е проблем първо за тези, които създават софтуера, но е проблем и за всички нас, като нас, които се опитваме да градим солюшени. Защото ако ключови компоненти в нашите решения и продукти не се развиват добре, не се поддържат, или това има такова бавно загниване и бавно разваляне, това означава, че всички неща, за които ние взимаме пари в крайна сметка, те всъщност стават, отиват на зле. Така че не може да кажем, че това е просто проблем на компаниите, които създават този софтуер. Проблеми на всички, които са инвестирали време и усилия да опознаят тези продукти, знаят как да ги ползват и общо взето цялата екосистема около тези компании почва да и става чист и огромен проблем. И разбира се, тези компании въобще не са... Нали, не стоят на едно място, те реагират и реагират изключително бурно в последно време. Нали, по тази причина всички тези неща, които ви ги изброих като дати, които са случили последната година, огромна част от тези случаи те си казват, тези ни взимат инстол базата, взимат ни клиентите, убиват ни търговски и ни трябва нещо да направим. И различните групи компании правят различни неща. Едни казват, просто ще ни плащате. Значи, това е, нали, дадох примера с Redis, които смениха лиценза и казаха, който инсталира комерциални компоненти да плаща на нас, който предоставя услуги, само на нас да плаща. Mongo бяха малко по-GPL подобни, които казаха ми всъщност целият код, който е за предоставяне нещо е за сервис, трябва да стане open source. Dgraph имаха много интересно пътуване, за него ще ви разкажа отделно. Но да кажем, това е първата група компании, които казаха, ще ни плащате. Също тук трябва да добавим и NIO, които
началото на годината, мисля, че бяха май, също въведоха така наречената Commons Clause, която казаха ми, ще ни плаща и то само на нас могат да плащат да ни ползват. Други, по-смели, казаха, всъщност, тие клауд доставчици имат свое право на живот, се конкурираме. И това е Elastic. Elastic направиха нещо, което е доста смело и те казаха, ние си удвояваме комитмента към open source и това беше по-скоро брандинга, но си подмениха лицензионната политика да я отворят. Разшириха достъпа до кода, което беше такова смело и те са казали, ще го ползвате като в cloud, но просто ще ползвате нашия cloud и създават такива предпоставки, но те наистина са доста, това е доста смело ход. Ние, освен че си смениха лиценза в май месец, сега взеха нов транш, който е също да си правят тяхно клауд решение, така че и те отиват на там. Забавното нещо всъщност за NIO беше, че към модела на числа, т.е. те взеха 80 милиона, а годишният приход на NIO е 8 милиона. Значи всякаква ревеню метрика за колко строена компания, която се базира обикновено на приходите, за тези 80 милиона те трябваше да могат да купат цялата компания. Но това беше просто още една от инвестициите. И защо успяха да привлекат тази инвестиция, която е на цената на практика на компанията, е защото имат огромната инстол база, която сега в момент тяхната задача е да монетизират. И тяхната надежда е да я монетизират сами. Третата стратегия, с която се реагира на този тип промени, е се казваме, че се кооперираме. Сега не мога да кажа, че кооперация е точно най-правната дума между, че IBM като напазарува Red Hat, но всъщност точно това написаха. Нали, казаха, нали, по един друг начин разказано, IBM казаха, ми не сме толкова назад с клауда, никой не зачита нас, че ние също трябва да си напазаруваме Red Hat с цялата възможност да използваме всичките слоеве на Red Hat-ския софтуер. И другите, които са Hadoop консултантите, това са Caldera и Hortonworks, те всъщност казаха ми, Hadoop-а вече се инсталира с три клика, в която е платформа, нали, няма нужда от тези ужаси, да се случват тези ужаси, които беше преди Hadoop-а да се тъпне. Ние печелим от сервиси и ако печелим от сервиси, по-добре да не се конкурираме, затова дайте да се слеем. Така, много често тези стратегии са подкрепени с нови лицензни ограничения. От ляво виждате, това е промяната на Mongo в това, което смениха лиценза и те просто минаха от Affero GPL към така наречения сервис сайт Public License, която ти казаха, поясниха само частта за ползване нещо е за сервис. И общото казва, че ако се опиташ да пуснеш Mongo е за сервис, всичко, що допринася за това, трябва да стане също open source. Което е доста неприятно търговски, примерно ако бях Amazon и съм имал цялата огромна архитектура отдолу. Но от друга страна е в духа на GPL. Просто разширява дефинициите на това, което трябва да бъде споделено. Но е също такъв много рисков лиценз. Нещо, което е неприятно, е Commons клаузата, която просто казва, ние ви даваме това нещо, уж е open source, обаче вие нямате право да го продавате. Какво значи да го продавате? Нито да го лицензирате, нито да предоставяте услуги, които са substantial, материално зависими от него. Тоест ви отрязваме цялата възможност за търговски приход от този софтуер, което ме води до следващия слайд. Нали, просто изведената пука, че тая The Commons Clause е чисто зло. И тя е зло по такива много медразни, по две причини. Първо, всичко, що има Commons Clause в него, то не е отворен софтуер. И самия брандинг на този набор от условия е вреден, защото той обърква за потребителите, защото свързва се с Creative Commons, които са ни от най-либералните или поне хората, организацията, която е направила най-много за свободата на знанието и на информацията. А също така и прилагателните в условията на open source софтуера са зло, защото отнемат от ключовото предимство на open source е, че не трябва да питаш за разрешение, трябва да съобразяваш, а просто го взимаш при ясни условия и го ползваш. И когато те са казали, че нещо има substantially, трябва да става, нуждата да се тълкува просто убива целия смисъл от това, поради защото ти си отново зависим от носителя на правата. И т.е. това е абсолютно вредно по няколко начина.
И аз ви разказах за всички тези компании, които всъщност правят такива... оттеглят се от софтуерна свобода. Redis не е open source, Neo вече, Mongo променят много тежко условията. И това е кофти, защото ние имаме ключови инфраструктурни компоненти, които вече не са били днес не са толкова свободни, колкото са били преди. И това е кофти. Кофти за всички, които ги ползваме. Но имаме примера за на D-Graph, който го отнесоха много сериозно. Те бяха ни от първите компании, които казаха, ами всъщност не можем да продаваме достатъчно услуги, не мога да продаваме лицензии, а Fero GPL, който искахме да минем, е неадекватен на новата ситуация, затова минаваме към Commons клаузата. И това се случи април месец, т.е. скриншота, който е отстрани, е от GitHub-а им. И тук казва първо, това беше някъде април месец, те казаха, ние го релицензираме. Това, което се случи всъщност с тях, е, че те имаха достатъчно добра общност, която беше първо търпелива, възпитана и достатъчно ясна в своята оценка и позиция, които им казаха, мили хора, обичаме ви, грижения за вас, ама вършите страховити глупости в момента. Просто ни гоните от нещо, което обичаме и използваме. И не знам дали се вижда добре, тук го лицензираха, после смениха, после поясниха и минаха към така наречен лиценз, тях им беше мисче Apache плюс Commons Clause. И след като вече общността ясно им показа, че те вършат глупости и губят поддръжката на хората, които са им ползватели, всъщност D-Graph се върнаха обратно към Apache. И беше такава много интересни, много интересни към 4 месеца, които се изписаха тонове букви по интернет. Супер много аргументи, но се показах, че е възможно някой, който е решил, може би грешно, че неговия бизнес не върви, да разбере, че всъщност нали, не мога да вървиш без търговски приходи или потенциал за търговски приходи, но си със сигурност мъртъв, ако нямаш кой те ползва и нямаш комьюнити, който те поддържа. Така че това беше възможно наистина единствено заради хората, които ползват този продукт, които бяха наистина изключително активни. И точно това е с което искам да завърша, че тази вълна, която се обръщат нещата, да се затварят, да се ограничават, това не е еднопосочна вълна. D-Graph примера е, че всъщност потребителите, общността на този софтуер, те са кармата и с активно последователно участие те успяха да обърнат на един процес, който излезеше такъв, че някакви неща по-силни от тях се случват, но само с активно участие не става, само с обясняване на хора, вие грешите или правите глупости, не става. Трябва и да си по някакъв начин да се връща. Всичко, което е научено, направено, по някакъв начин да се допринася и да се помага на тия хора по всичките начини, които са достъпни и са ни в силите. И най-вече да поддържаме тези организации, които се отдали, и това е основната мисия, да защитават тая свобода на софтуера и достъпност. И в крайна сметка, извода крайния, че то ми пак се зависи от нас. Ние сме кармата, ако мога така да го кажем. То само от нас се зависи, така че ако не е грижа по каквато и да причина за тези неща ми, то се зависи от нас. Така че общо ето това е, което иска да ви кажа. И имаме около 5 минути време за въпроси, така че който желая да пита нещо, нека застане на най-близкия от трите микрофони, които са позиционирани сред публиката. Имаме въпрос на микрофон 1. Здравейте, мерси за всички истории, които споделихте. Моя въпрос е около това как Google реши да почне да чарже за техните Google Maps на 11 юни. Тази година и техните лицензии се измениха с 1400% повече, отколкото бяха. Тоест, Google Maps бяха безплатни и сега струват 1400% повече. От безплатно 1400% е... Да. И всъщност, това е някакъв друг вид случай от те, които разгледахме. Те не са open source, но бяха безплатни винаги. И в един момент станаха платени. Е, всеки дилър го прави това. Та,
какво мислите, че може да направим, освен да търсим други варианти, понеже всъщност няма кой знае колко други варианти на това, което те имат специално за карти? Има отговора за мапинга, го има от 12 години, така са OpenStreetMaps, но няма достатъчно бекинг. И има го, хората го поддържат. Специално в Германия бяха ги настъпали много с Google Maps и те си казаха, не си девелопваме OpenStreetMap. И на места, където хората им пука, има достатъчно добри OpenStreetMaps. Така че не е нов проблема. Мисълта ми е, струва ли си да се прави шум, да им казваме, защото често пъти мисля, че те си правят неща и после казват ми, това колко ще ни струва, ако има някакъв лосиот. Ние сме се поставили в зависимост от тях, и това е основния. Ние сме го избрали това. И това беше идеята с рисковете. Не ни стъпваме върху Google, но трябва да знаем, че там има ни воля, която не е нашата. И ние просто не сме си направили добре сметката, не сме учили този риск. Така че изборът си е наш. А иначе картите са окей продукт, така че може да си струват парите. Просто да не сте, надявам се, просто сте в честна преговорна ситуация с тях. Добре, има сега желаещ на микрофон 2. Здравейте, аз съм Владимир. Стана ми интересно за Mongo. Там аз бях чел покрай техните изменения. Това, което се правили, че доколкото разбирам, нещата се променят, ако предлагаш реално Mongo като услуга, то и го изменяш. И ако реално по него правиш някаква промяна, тогава трябва някакси да публикуваш нещата. Ако имаш решение, което просто ползва MongoDB, някакъв сервис, тогава не би трябвало да има промяна. Аз затова го изкарах. Да, Mongo са доста честни. Поне аз имам някакво чувство за честност. Това, което е отляво от тях. Те са казали, ако го пускаш за сервис, правиш промени в инфраструктурата, пусни си инфраструктурата. Просто вирусна такова за пораз. Тоест, като сервис, но сервиса е MongoDB, а не нещо, което разчита на него. Там има ни прилагателни също, които всеки бих въздъхнал и ще кажем, сега да видим, зависи. И като зависи, ще гледаме внимателно и го вкарваме в групата, ще гледаме внимателно. Но реално в момента, погледнато, ако имате някакво нещо изградено, което ползва като бекенд MongoDB, но той изобщо по никакъв начин не продава услугата MongoDB на клиенти, за търговските приходи. Да. Тези хора си пазят бизнес модела. Ако искаш да го правиш за университет, едва ли някой ще дойде при тебе. Добре, ако имате уебсайт, да кажем. С тези акота, всеки случай се гледа много внимателно. Това е другото следствие. Имаме случай, гледаме и четем за всеки конкретен случай. Който ви вкарва в разговори с адвокати, който храни друга професия, но не е в духа на взимай и ползвай. И затова ви казвам, внимавайте. Ама ако. Внимавайте. Благодаря. Имаме пингвин на микрофон 2 или той няма да пита? Не, няма. Добре, хубаво. В такъв случай някой друг желаеш да зададе въпрос. Все още има малко време. Здрасти, Пео. Аз искам да попитам, за да се намери баланс, хем да е защитен интереса на разработчика, т.е. не интереса на разработчика, ми и на самия проект да не умре. Какъв е според тебе, ако ти направиш един проект, най-добрия лиценз, който хем да е отворен, хем да има шанс за живот? Нямам пълно щастие, Радоне. Това е, по-скоро виждаме в момента проблема, че за мен тая вълна те първа се вдига, специално за софтуерния облак, който ни ще гоща. Не мога ти дам, ако имах лесен отговор, щеш да е грешен. Добре, един последен въпрос. Добре, няма да има такъв, в такъв случай още веднъж аплодисменти за нашия лектор и неговата интересна презентация.